повече. На 14 декември в зала Люмиер от 19 часа ще бъде нашият юбилейен концерт на хор Ваня Монева. 25 години празнуваме и сме подготвили много интересни неща за нашата публика, включително и един много специален гост. Това е Мария. Вие бяхте гост пък на нейния концерт. Всъщност на сцената какви са отношенията между майка и дъщеря или между професионалисти, колеги? Аз би ги нарекла синергия. Значи нашето общуване, понеже сме безкрайно привързани и близки, мама за мен е най-големият учител, вдъхновение, пример за мъдрост, смиреност и зверски талант. Нали, това ме движи и в моята кариера, и в живота ми. Аз изцяло оставям в нейните ръце и буквално и в преносния смисъл на това, че тя е диригент и тя извайва буквално с ръце изкуството си. Оставям на нея това да ме води. И знам, че ще ме заведе на най-хубавото място. Изключително е да музицираме заедно, защото усещането една за друга е много специално и органично. И наистина се получава една сплав от емоция, красив звук, музика, финес, извайване на фраза. Много е специален момент. Извайване на фраза. Аз съм далеч от, за съжаление, от изпълнителското майсторство на народните певици, но през моето усещане за стил и моите възможности правя интерпретация на една от най-красивите български песни, Лалели си, на великата ни певица Верка Сидорова. И хора, като зазвучи зад мен, става наистина неописуема магия. Вероятно за вас почивката ще дойде след концерта и по Коледа. Как празнувате Коледа заедно? Имате ли си някакви специални такива ваши ритуали? Коледата е семейен празник. Знаете, тогава сме всички заедно. Имаме ритуал такъв, който си е общобългарски, смятам. Да се освети трапезата, да се направи погачата, всички ястия, постни, които се слагат при на бъдни вечер, за да посрещнем Коледа, се спазват. И всичко това носи един уют, който така или иначе през годината не се случва много често, защото сме ангажирани, но по празниците, особено на този красив празник, тогава сме всички заедно, пък вече не е още по-красива Коледата, защото имаме Александър. Много повече подаръци, предполагам, по телхата. О, да. Майката винаги ще се заведе на най-хубавото място. Това, между другото, е доста трудно да работиш, според мен, с майка си. Аз се сещам за един такъв пример с Николай Гюров и Владимир Гюров. Когато Владимир Гюров дирижираше баща си, да. Но тук е очевидно, че има една, наистина една, айде, синергия да го наречем. Вече аз почвам да подразбирам какво е синергия. Защото ние имаме една звезда, която е Мария Илиева, и една изключително... Точно един изключителен диригент в... Тя е в фолклора. И наистина има една такава сработено се усеща, без да са работили преди това дълго време заедно. Аз, Юли, също като теб смятам, че и аз бих се притеснявала, да речем, ако изляза на сцената с мой родител или близък. Но това очевидно дава тази синергия. За да обясним въобще за тази синергия, това всъщност е ефект, който се получава от взаимодействие, което е по-силно от сбора на индивидуалното проявление. Примерно, ако да речем, се обединят качества на човек и компютър да играе шах. И тогава компютърът ти дава всички възможни ходове, човека избира правилния ход. И сега си мисли, че тук е кръвната връзка, която дава това допълнителното. Защото кръвната връзка, връзката между майка и дъщеря, тук говорихме за връзка внучка-баба. Да. Тук имаме майка-дъщеря. Това е нещо, което вероятно дава някакво друго усещане, което е страшно емоционално за тях, съответно и за публиката. Ето и Чакърдъкова Николина започна да пее. Не смятам, че майчината обич, колкото повече я усещаш, аз съм била много облагодетелствана от това, че много силно усещаме с майка ми, колко много се обичаме, тя ти дава едно самочувствие. Ти се чувстваш винаги сигурен и спокоен, че някой безусловно те обича и ще ти застане зад гърба, без значение какво ще се случи. За щастие аз имам тази връзка с моето дете и смятам, че без значение дали работиш в една сфера с майка си или не, това ти дава едно самочувствие.
ти да отстояваш мнението си, ти да излезеш с високо вдигната глава. И е нещо, което в живота ти никой друг не може да ти даде. И то се проявява навсякъде, не само в изкуството. Ето, в някаква ситуация. Може да бъде в медицината, в химията, в физиката, навсякъде. Поздравявам Мария Илиева и Ваня Монева. На мен също ми предстои да видя дали Коледа с Александър е по-магическа, отколкото без. И само да кажем, събота в кино Люмиер ще бъде концерта, така че който иска, може да присъства. Точно така. Що ни пускате тази музика? Време е за спорт след това. Време е за спорт, на нас след това Сашо какви неща ни е подготвил. Има си спортен TV таблоид. Срещала съм глас. Да, страхотен. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead.